След като в петък Станимир Беломаджев спечели първото място за Купа Шуменска крепост при мъжете в 21 елит, а при жените в същия клас това направи 13-годишната Ясна Петрова, в събота ориентировачите си оспорваха призовите места за Купа Сивен. На старт в различните възрастови групи застанаха 265 ориентировачи от цялата страна. Трасетата за втория ден бяха и трудни, и много интересни, и всеобщото мнение беше, че точно това е истинското състезание по ориентиране. Мъжете от елита трябваше да преминат 5200 метра с 21 контролни точки. Борбата беше много оспорвана и първи финишира Николай Димитров от Браун Тим Велико Търново, който измина дистанцията за 33 минути и 52 секунди. Втори остана Калин Каракачоров от Бегун Варна, а трети завърши Петър Доганов от НСА Сивен София. Трикратният европейски шампион и двукратен световен вице-шампион по ски ориентиране Станимир Беломаджев този път се класира на пето място. Не си проведох бягането както трябва. Състезанието беше доста по-интересно от вчера. Аз съм фен на такъв тип състезания, карстови райони с големи понори, с сравнително малка видимост. И много ги харесвам. Но не си проведох състезанието, започнах началото с доста високо темпо. Влизайки в техничните райони, не можах да редуцирам темпото и да се концентрирам повече върху ориентирането. И затова допуснах много грешки. Те започнаха да се трупат грешка след грешка след грешка. И просто след третата грешка вече осъзнах, че състезанието за мен почти е приключило. Просто трябва да се прибера. При дамите в същата елитна категория, малката Ясна Петрова от Ломеец Иваново дублира победата си от петък в дистанцията от 5 км с 21 контроли. Тя измина за време от 52 минути и 45 секунди и беше сензацията на юбилейното състезание на Шуменското плато. Показателно е, че втората, Незабравка Василева от Академик Варна, е на 42 години. Ами просто бягам спокойно и не се губя. А класиран са мои два. Откъде дойде самочувствието да се записваш в елита? Защото ти можеш да си бягаш в твоята възраст и да биеш там с много. Искам да се подготвям по-добре технически, защото ми предстои Балканядата. Много са кратки маршрутите в 16, затова предпочитам да се пускам на по-дългите, да правя по-добри тренировки. Ето и някои от победителите в другите възрастови групи. Тервел Драгоев от Диана Ямбол при 12-годишните момчета, Васил Зашев от НСА Сивен при 14-годишните, Мартин Аргиров от Ломеец при 16-годишните, шуменецът Атанас Бояров, който участва индивидуално, завърши 11-ти в елита. Ганчо Иванов и Никола Захариев от Мадарски конник се класираха съответно 12-ти и 21-ви в този клас. При мъжете до 18 години техният съотборник Стоян Николов е 5-ти. Вечерта на победителите и призорите бяха връчени купите и медалите, като цялата шуменска фамилия Веневи, които са душата и благодетелите на този спорт в България, участва в церемонията. А на сцената имаше и портрет на Симеон Венев с многозначителен надпис. Братята Красимир, Венцислав, майка им Вяра и всички от големия род получиха благодарности от кмета на община Шумен Любомир Христов, който награди и призорите в отборното класиране. Тук първи е Браун Тим, Велико Търново, втори вариант 5 Търговище и трети НСА Сивен София. Обичаната Тони Димитрова изпя свои хитове и вдигна още адреналина, а за един от тях и партнера водещият от Шумен Иво Райчев завърнал се току-що от Олимпиадата в Рио. В неделя своето изпитание имаха щафетите и на старт застанаха 68 формации от 3 поста, единият от които задължително женски. В леката категория победи втората тройка на вариант 5 Търговище, в средната победата беше пак за този клуб, при ветераните спечели Браун Тим, а в най-авторитетната тежка категория първи е отборът на Бегун Варна. За историята ще остане и уникалната обща снимка от възроденото и имащо вече 25 годишна история състезание. Братята Красимир и Венцислав Веневи положиха огромни усилия за състезанието по ориентиране, посветено на 25-годишната на Купа Шуменска крепост и Купа Сивен. Те са доволни от направеното и гледат напред. Маршрутите бяха много добре подготвени. Нямаме само момент в провеждането на цялото състезание, което е мнение на състезателите, а не е мое мнение, което ни е радва в случая изключително много. Аз благодаря на всички спортисти, които се озоваха и клубове от цялата страна, които се озоваха на нашата покана да участват на Шуменска крепост Сивен, 25-годишното издание. Благодаря много и на Шуменска община, която ни подкрепи, и на обществеността на града, която се качи горе да види какво представлява едно състезание по ориентиране, и което се надявам да даде едно отражение за развитие на ориентирането на спорта в целия град и региона. Вече се знае, че на 1, 2 и 3 септември 2017 година международното състезание по ориентиране
ориентиране ще се казва Купа Мадара и ще се проведе в района на Мадарските скали. През 2018 пък то ще бъде отново в Шумен, край паметника, създатели на българската държава.